Другия въпрос, който ми е зададен, е следния. Какво ще ни посъветваш относно взаимоотношенията с родителите? Какви трябва да са и доколко, за да сме покорни на Библията? Така, Библията казва в Изход 20 глава 12 стих: почитайте, или по-съвременната дума е уважавайте родителите си. Така че това е заповед от Господа. Всички ние имаме заповед от Господа да уважаваме нашите родители. И също се казва в Колосяни 3 глава 20 стих, и не само тук, но цитирам един от стиховете, където се казва това: деца, покорявайте се на родителите си. Това е заповед от Господа. Тоест, ако ти си дете и все още живееш със своите родители, и си дете, тинейджер и така нататък, не си започнал своя самостоятелен живот, ти имаш заповедта от Господа да се покоряваш на твоите родители. Обаче, ако вече си започнал своя живот, ти нямаш длъжността да се покоряваш, но имаш задължението да почиташ или да уважаваш твоите родители. И това е много важно, защото виждам много пораснали хора, които се опитват да се покоряват на родителите си. И виждам родители, които очакват от техните 30-годишни, 40-годишни деца да се покоряват на тях. Но те вече не са малки деца. Те не влизат в категорията на покорявай се, те влизат в категорията на уважавай. Така че това е много важна разлика, която трябва да направим. И нещо, което е много важно да помним, е, че когато ние започнем своя живот, и особено когато се оженим и когато имаме свое семейство, нашите семейства са наш пръв приоритет. И сега, разбира се, че когато дори сме ожени и си имаме собствени семейства, ние трябва да помагаме на нашите родители, но от каквото и да се нуждаят твоите родители, винаги помни, че твоето семейство е твой пръв приоритет. Библията казва в Битие 2 глава 24 стих: ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си, и двамата ще станат едно. Тоест, когато се ожениш, твоите взаимоотношения с родителите ти веднага се променят. Чухте ли ме? Веднага се променят. Те не са същите. И ако твоите родители имат нужда от помощ, трябва да им помагаш, но не можеш да помагаш на родителите си за сметка на своето семейство. Не можеш да пренебрегнеш твоето семейство, за да помогнеш на твоите родители или на когото и да е друг. Всъщност това е една грешка, която виждам много семейни хора да правят. Понякога пренебрегват семействата си, изоставят семействата си, за да спасяват света около тях. Приятелю, първият ти приоритет е твоето семейство. Това, разбира се, не означава, че не можете да правите жертви, за да помагате на другите хора. Но това трябва да е нещо, което заедно като семейство решавате. Ако трябва да отидеш, примерно като мъж или като жена, да помогнеш някъде, да дадеш нещо, вие като семейство трябва да се съгласите за това какво време да отделите, кога да се случи, така че вашето семейство да не страда. Или ако трябва вашето семейство да се жертва, това да е обмислена жертва, това да е жертва, която всички са съгласни да направят, защото вече ти не си сам, ти не живееш сам, ти живееш в семейство и вие ставате едно с твоята съпруга и всички твои решения оказват влияние на всички в твоето семейство. Така че помни, Библията казва, че твоето семейство е приоритет номер едно. По принцип това важи и в обратния ред, от родители към деца. Когато твоето дете започне своя самостоятелен живот или се ожени, взаимоотношенията ви се променят. Твоето семейство като родител, твоя съпруг, твоята съпруга са приоритет номер едно и тогава идват твоите деца. Не пренебрегвай твоя съпруг, не пренебрегвай твоята съпруга в името на децата. Това не е библейският модел. И примерно, за какво говоря? Ако родителите ви или, примерно, децата ви са взели глупав кредит и вие, примерно, сте ги посъветвали да не го правят, или пък те изобщо не са ви питали за този кредит и те са го взели самостоятелно. И в един момент се оказва, че поради глупавия кредит, който са взели, са си навлекли големи финансови проблеми. И сега дилемата е да им помогнеш ли или да не им помогнеш. Ако това да им помогнеш ще вкара твоето семейство в финансови трудности, не е разумно да им помагаш. Защото вие вече сте отделни семейства. Това е решение, което те са си взели. И последствията, които носят, са директно поради лошото и неразумното решение, което те са взели. Сега, дори някой да е направил глупава грешка, може ли да му помогнем? Разбира се, че можем да му помогнем. Обаче, ако това ще застраши твоето семейство, според мен ти би направил грешка да жертваш финансовата стабилност на твоето семейство, за да помогнеш на някой друг, който е взел погрешно решение, и особено ако си го съветвал да не взима. Защото понякога, когато помагаме на хората да излязат от последствията на лошите си решения,
понякога всъщност това не е помощ, понякога им правим лоша услуга, защото те така никога няма да научат урока си. И следващия път пак ще отидат и ще вземат лошото решение, защото подсъзнателно ще си казват, бе, някак си ще се оправя. Винаги ще се намери някой, който да ми помогне. И всъщност Бог понякога ни остава да минем през трудностите на последствията от нашите лоши решения, за да научим урока, важния урок, който ще ни предпази в друг момент да не правим същата грешка. И разбира се сега, ако те нямат какво да ядат и гладуват, нали, разбира се, че ще им помогнем, но отново помни, твоето семейство е приоритет номер едно. Едно, не може твоето семейство да гладува, за да може другите хора да ядат. Разбирате какъв е принципа, нали? Така че това е принципът, който следваме дори когато помагаме на своите родители. Или, примерно, родителите имат нужда да им помогнеш нещо в дома, да свършиш нещо, да оправиш нещо. Но в същия момент, да кажем, твоите родители искат тази вечер да отидеш да им помогнеш да си оправят, да кажем, чешмата. Обаче в същия момент, тази вечер, нещо важно се случва в твоето семейство и ти трябва да бъдеш там, трябва да помогнеш. Твоя пръв приоритет е твоето семейство. Това не означава, че не можеш да помогнеш на своите родители, но просто трябва да решите кога в друг момент можеш да им помогнеш. И разбира се, когато става въпрос за помощ, трябва да претегляме ситуациите. Понякога има критични моменти, в които трябва да си там, трябва да зарежеш всичко и да отидеш и да помогнеш. Тоест, ако в семейството на твоите родители има някаква критична ситуация, а твоето семейство, примерно, въпреки че сте решили да излезете на разходка, може да се жертва, защото там става нещо критично. Разбира се, като семейство трябва да решите, окей, нашите планове за сега отпадат, защото нещо много критично и важно се случва. Примерно, ако твоят баща е получил сърдечен удар и трябва да отидеш да помогнеш да го закарате в болница, да бъдеш там, разбира се, че ще го направиш. Така че много важно е за какви ситуации става въпрос. Трябва да претегляме важността, приоритетите. Но отново, моето семейство е приоритет номер едно. Не мога да жертвам моето семейство заради другите. Не може моето семейство да страда, за да помогна на другите. Аз трябва да се погрижа да снабдя нуждите на моето семейство, преди да отида да помагам на другите. Но отново, претегляме ситуациите. Дали става въпрос за нещо критично, нещо важно? Сега ли трябва да се свърши? Веднага ли трябва да се помогне? И допустимо ли е моето семейство да се жертва за тази ситуация? Така че принципът е, моето семейство е приоритет номер едно, но отново вече много зависи за какви ситуации говорим. От друга страна, помислете, ако вашите родители имат нужда от помощ, кога е възможно, ако тая вечер не можеш да им помогнеш, кога е възможно да им помогнеш, кога би било удобно време. Защото понякога съм виждал жени, които злоупотребяват с този принцип. Нали, семейството ти е приоритет номер едно. И те никога не позволяват на мъжа, примерно, да отиде да помогне на родителите си. Защото те казват, къде ще ходиш сега да помагаш на родителите си? Или пък къде ще ходиш да помагаш на приятелите си? Семейството ти има нужда от теб. Стой тук, децата, къщата. Те винаги намерят работа на мъжа си. Винаги ще намерят нещо, с което да запълнят времето. Така че, жени, не изпадайте в тази крайност. Ние не може да живеем само за семействата си. Не можете и вие да живеете само за семействата си. Това е друга крайност, която не е балансирана. Ние трябва да живеем не само за семействата си, но ние трябва да служим и на другите около нас, на нашите родители, на нашите приятели, на нашата църква. Нали? Така че трябва да има баланс в нашия живот. И друго, което Библията има предвид, когато се казва почитай баща си и майка си, това е в старините им да се грижи за тях. Тогава означавало включително и финансово да се грижи за тях, защото тогава не е имало пенсионни фондове, тогава не е имало система за пенсии, но общо взето, когато един човек вече е в стари дни и не може да работи на полето, той няма откъде да получи приходи. Така че е било задължение на неговите деца, които са в възрастта, в която могат да работят, да се грижат и финансово за тях и да ги изхранват. Сега, в нашата култура, поради пенсионната система, която имаме, до голяма степен нашите родители, които са пенсионирани, имат доходи, но вижте, понякога и в нашата държава тези доходи не са достатъчни. Така че, ако ние като деца имаме възможност да се погрижим за тях, разбира се, че няма да ги оставим да гладуват, няма да ги оставим без да могат да си платят тока за, примерно, за отопление или за светлина и за такива базови нужди. Ние трябва да се грижим за тях, доколкото можем. Така че, това е част от призива, който имаме като християни. И другото нещо, което срещаме като предизвикателства в взаимоотношенията с нашите родители, е сблъсъка на разбирането и мисленето за живот.
Сигурен съм, че много от вас сте се сблъсквали с това. Всъщност всички се сблъскваме с това. Какво имам предвид? Ами, нашите родители са едно поколение и те мислят за живота по един начин. Ние сме друго поколение и мислим за живота по друг начин, което означава, че в определени ситуации ще взимаме различни решения. И начинът, по който ние мислим за живота, ние разбираме живота и подхождаме в живота, решенията, които взимаме, правилата, които имаме в нашите семейства, не винаги ще бъдат същите, каквито нашите родители имат. И много често се случва нашите родители да не са съгласни с някои неща, които ние практикуваме в нашите семейства или решения, които взимаме. И започва това напрежение. Те ни казват, не, трябва да направите еди какво си, трябва да бъдете еди какви си, трябва да бъдете еди къде си. Обаче ние имаме друго разбиране. И много често тук се случва напрежение между семействата, между родители и деца, стават конфликти, разваляне на взаимоотношения. И какво като християни трябва да правим ние в такива ситуации? Искам да ви насърча, когато попадате в такива ситуации, да помните, че това е нормално. Това е нормално. Не се случва нещо, как може моите родители, как може моите деца да мислят така, да правят така. Това е нормално. Ако ти днес си млад мъж или млада жена, младо семейство, имаш такъв сблъсък с твоите родители, повярвай ми, когато твоите деца пораснат и започнат своя самостоятелен живот, и ти няма да си съгласен с абсолютно всичко, което те взимат като решение. Но за това трябва да стане това отделяне от семейството, да започнеш самостоятелен живот, за да взимаш самостоятелни решения и да се учиш как да функционираш в този живот. Понякога ще бъркаш, понякога ще си прав. Това е част от процеса в този живот. Така че, когато имаш такъв сблъсък с твоите родители, не си мисли, че се случва нещо ненормално. Това е нормално. На всеки му се случва. Но трябва да се научим в такива ситуации да не приемаме нещата лично. Това е грешката, която много често ние младите правим. Дори или родителите правят. Приемат нещата много, много лично. И ако родителите не са съгласни с нас, ние го приемаме като обида. Ако децата не са съгласни с нас като родители, ние го приемаме като родители като обида. Трябва да спрем с това. Това е незрялост. Това, че не сме съгласни с някого, не означава, че сме против него, не означава, че го обиждаме. Нормално е да имаме различни мнения. Нормално е нашите родители да не одобряват всичко, което правим, всичко, което мислим, начина, по който възпитаваме децата си, начина, по който поддържаме дома си. И когато свекървата те критикува за това, че не си си изчистила къщата, че не готвиш както трябва, не го приемай като жена лично, това е нормално. Приемай го с хумор. Както съм ви казвал, този комедиен сериал «Всички обичат Рейман», всъщност автора на този сериал до голяма степен разказва своя живот. Това е било провокирано от историите, които той е преживял като семейен човек. Неговите родители, които са критикували жена му. И всъщност, вместо той да седне, да реве, да се оплаква, той е погледнал на всичко това като на хумор и написал сериал, от който е изкарал милиони долари. Така че ние като хора трябва да се научим да се смеем на тези неща в живота. Не да се пресмиваме на нашите родители, да ги унижаваме. Не, уважавай твоите родители, но приемай това като нормално. Приемай го с хумор, приемай го с усмивка, не го приемай лично. Трябва да бъдем по-дебелокожи. Днес сме станали твърде чувствителни. Ако някой критикува нещо, което правим, нещо, което мислим, ние веднага се обиждаме, веднага го приемаме лично. Трябва да бъдем по-зрели. Това е признак на незрялост. Трябва да бъдем достатъчно зрели, за да сме наясно, че не всички ще се съгласяват с това, което мислим. Нормално е. И отново, особено към жените, не приемайте критиките на вашите родители относно семейство, относно децата ви, относно готвенето ви, като нещо твърде лично обида. Един ден и вие ще сте критични към вашите деца. Така че, ако днес ви е неприятно начина, по който вашите родители се отнасят, учете се от техните грешки. И един ден, когато имате деца, не правете това, което вашите родители ви правят и ви е неприятно. Сега, ако имате по-властни родители, ако трябва понякога, ще поставите граници. И ако вашите родители ви притискат и искат да направите това, което те ви казват, просто в един момент постарайте се уважително да им кажете, вижте, разбирам, че вие имате различно мнение, но няма как да се съгласим. Ние сме различно поколение, мислим по различен начин, не можем да го направим като вас. Дайте да си пазим взаимоотношенията, да не се обиждаме, да не се нараняваме, дайте да се съберем, да си говорим за нещата, за които ни е хубаво, да се наслаждаваме на времето си заедно. Нека да не говорим за тези неща, които ни разделят, нека да не говорим за нещата, които ни обичат. За нас е много по-важно да си пазим взаимоотношенията, да сме си в добри взаимоотношения, като се събираме да ни е приятно.
вижте, годините си минават, тези неща са незначими, тези разлики са незначими. По-важно е да се подкрепяме, да бъдем заедно. Ето, вие вече сте възрастни, имате нужда от нашата помощ. Позволете ни да ви помагаме, позволете да бъдем до вас, да ни е приятно да сме заедно. Няма смисъл от тези спорове, от тези караници. И ако ви послушат добре, ако не ви послушат и продължават да ви притискат, или ако са по-властни, ако трябва, поставете граници. Но не бъдете, не бъдете груби, не обиждайте, просто поставете граници, ако трябва. Кажете, примерно, вижте, за това не искаме да говорим, моля ви, не ни се месете за това, няма да се съгласим, обичаме ви, уважаваме ви, благодарим ви за всичко, което сте направили за нас, но няма как да живеем живота си, както вие го живеете. Не мога да направя това, което вие искате от мен, защото аз не съм, както вие не сте съгласни за начина, по който ние подхождаме в живота си, така и ние не сме съгласни с вашия начин. Няма как да очаквам от вас да правите нещата по моя начин, след като не сте убедени, по същия начин вие не можете да очаквате от нас да правим нещата, както вие ги виждате. И така, говорете с любов, постарайте се да донесете мир в тези взаимоотношения. Както Божието Слово казва, доколкото можете, постарайте се да живеете в мир с хората в днешно време. Разбира се, имам някои много малки изключения. Те са малки изключения. Понякога ние много драматизираме взаимоотношенията си с родителите си, но знам за някои малки изключения, където вече родителите преминават всякакви граници, стават много разрушителни, обиждат. И ако ти попадаш в това малко изключение, може би трябва да сложиш някои много твърди граници, може би трябва да поставиш дистанция, може... Знам за такива хора, които когато се събират с родителите си, буквално всеки път родителите ги разрушават емоционално, обиждат ги, понякога ги заплашват и физически. Трябва да стоиш далеч от такива хора, колкото и жалко да е, трябва да предпазиш живота си понякога, за съжаление. Но това са много, много малки изключения. Така че това е, което бих ви препоръчал. Постарайте се доколкото може да живеете в мир, да не приемате нещата лично, разликите са нормални.